От бизнеса искат да бъдат разкрити собствениците на ВЕИ-тата, чиято енергия се изкупува на преференциални цени, а председателят на Комисията за енергийно и водно регулиране Иван Иванов да подаде оставка. Дали господин Иван Иванов ще си подаде оставка? Или, ако той няма достойнството да го направи, парламента, който го е назначил, няма да му я поиска или да го освободи, в предвид всичките лъжи, които той изприказва, или в предвид на голямата некомпетентност, защото дори да си добър лъжец, се иска да си компетентен. А той не е. Това е нещо, което ние твърдо ще държим. Ще държим на преразглеждане на цените, ще държим на мораториум върху всякакви нови екзотични производства, включително и това, което последно ни успяха да ни прокарат управление господа. Компаниите са на мнение, че ако не се промени стойността на тока, икономиката ни ще бъде трайно неконкурентна. Какво настояваме? От 1.11, т.е. от 1 ноември, цените на електроенергията да бъдат на нивата на 1 август. Второто нещо, което продължаваме да настояваме, обещаното нещо от министър-председателя, пътна карта за реформи в енергетиката. Искаме законодателни промени, настояваме за такива законодателни промени, отмяна на последната поправка в закона за възобновяемите енергийни източници, която разширява отново възможностите за изкупуване с преференциални цени на енергия. От Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България ще представят сигналите следващата седмица. За целта те ще поискат среща с главния прокурор Сотир Цацаров.